Само един специален поздрав. Майстор Ибрахим Болутов, Болутов. Ибрахим не е като тях, играе на високо. Джоба му тежи, ама сърцето още дълбоко. Мина през скалта, сега стъпва върху злато. Всеки гледа, щото знае, качеството е богато. Очите му студени, ама мисли бързо и точно. До грамата в занаята и я изпипва мощно. Клиентите го търсят, засипват го с поръчки. Телефонът му прегрява, няма спиране, няма спънки. Вали, гърми, на Ибрахим си му върви. Тарикат е, да, знае как се играе. Тоя свят студен никой не прощава, но с усмивка лека и душа от стомана. Ибрахим върви напред, до грамата му е здрава. Вали, гърми, на него си му върви. Гледай как върви, стилът му е закон. В занаята си е той, самия тон. Монетите си идват тихо, без да правят шум. До грамата е в ума му, има точен ум. Нови поръчки валят, всеки не го иска. За най-добрата до грама опашката е близка. Нощи без сън, мисли тежки в главата, но тарикатът оцелява. Това е играта. След тежката работа, сумо и я издигаме на здравица. За неговия клас вали, гърми, на Ибрахим си му върви. Тарикат е, да, знае как се играе. Тоя свят студен никой не прощава, но с усмивка лека и душа от стомана. Ибрахим върви напред, до грамата му е здрава. Вали, гърми, на него си му върви. Още поръчки идват, работата не спира. За Ибрахим Болутов